Китай обяви публично там, чрез главния си преговарящ от името на президента. Те обявиха някаква сума. Те заявиха, че за последните 10 години са инвестирали близо 24 милиарда в развиващите се страни. За климатични, говорим за ВЕИ-та, Китай е най-големия производител на соларни панели и така нататък, на електрически коли. Тоест, това те го обявиха, че е техен принос. Но никъде не се смята като техен принос. Ако го впишем в глобалните сметки, всъщност може и да се надминат тези 1.3 трилиона. Дубай. Огромен инвеститор. В Дубай беше установен най-големия частен фонд за инвестиции, климатични инвестиции в бизнеса, в бизнес сектора за подпомагане. Само Дубай внесе 30 милиарда там на място в Дубай, в този фонд.